И здравейте, хора! Аз Стапет 70. Добре ушли! Днеска ще продължиме нашето оцеляване в Майнкрафт. Това мисля, че вече е епизод 3. Ние вече доста добре се развиваме. Аз изглеждам изрудски с бронята, но какво се прави. И сега, което е пред вас, ще ви вземе душата направо. Готови? Да. Добре. Да. Построих самата къща. Тя вече е готова. Тайната стаичка си я има, няма да ви кажа къде е. Не, не може. Защо... Не. Чакай да си оправя лицето. Ева ми тука да те удара. Не, бе. Добре, идвам. Ай, да, аз лягам. Не, ти къде па леги? Къде? Виж къде леги. Няма значи не лягай. Добре, че пнеш. Флеш. Да, да го там флеш. Да, ти си стрелял високо. Добре, няма значение. Също така, Тирекс ми каза, Тирекс 37 ми каза да построя крепост, така че това ще е нещото видео. Днеска ще строя крепост, този скелет преди да не умрял, искам да го убия. Ми, че ми даде нещо. Е, стреличка. Спри вече. И си намали звукът, че ще се чува двойно всичко, така че аз ще го увелича, ти го спри. Добре. Са, искам да си избера къде да ми е крепостта. Крепостта, знаеш къде се представам? Значи, ей, тук, така че Тирекс 37, благодаря за идеята. Ето хора, обещанието е спазено. Към Тирекс 37 казах ви, каквото искате да построя, ще го построя, стига да ми хареса. Миналото видео имаше само едно предложение, така че едно предложение, една постройка. Така че предлагате малко по-често и как ще да се има там. Добре, значи и тук ще ми е крепостта, тя няма да има легло. Предлагам царство. Да, да е царство. Е, и кралство, и тако. И крепостта едно и също. Хора, за тайната стаечка ми за живота и гледайте колко много камък имаме, само за малката тайна стаечка. Да знаеш, крепостта ще е близо до твоят невероятен кактус. Да знаеш. Този кактус намери. Не, не го намери. Да. Всички знаеме това. И хора, също така може да ме последвате в инстаграма. Може естествено да се абонирате за моя канал, може и за неговия канал да се абонирате, ако щете. Ако искате. Да, ни мога канал. Не, да, това си иска да си жив и здрав, мога при по-силно. Добре, така се върли? Да, точно така е добре. Да. Ето така, мисля за начало да ни изглежда крепостта. Аз сега ще направя, нали, каквото имаме нужда. Няма да е кой знае каква. Нали не си мисли Тирекс 37, че ще е някаква огромна, но няма и да е много малка, така че, да знаеш, ще я ремонтирам. За сега само ще ти покажа колко ще е голяма. Дали ще я ремонтирам, нали, пак ти казвам, и ще я оправя малко по-големичка да е. Но за сега, ето това ще бъде нейния размер. Не е голям. Честно да ти признавам, само ти изглежда голям. Така изглежда и на къщата ни. Сундето въобще не е голям, така че да знаеш само. Три такива. Трябва само да не объркам нещо, че много мраза. Да. Много мраза да объркам нещо, защото после трябва да оправим всичко, което е отвратително. Не ви го пожелавам. Да, ето това. Това ще е нашата крепост, както я наричате. Това ще бъде модела. Сега, тя ще е цялата от камък. Дай, нали знаеш къде е големия кактус? Да. Там близо някъде. Ако искаш ела да видиш. И може ли поне да отидеш да вземеш камък, моля те? Не, сега.
тук, до края, да, до края, нали, както виждате, искам на второто блокче, защото трябва, за да се построи хубава постройка, трябва все пак и малко мислене, защото то не може да сложа три вече, нали, блокчета и вече съм направил крепост. Също така може, добре да ви кажа, може да се абонирате за T-Rex 37, за Мартин Делевски, за цялата банда просто. Нали? Да. Бе, какво се замълча сега нещо? Не знам. Замисли се за... Как живот. Е, да, бе. Ти, човек, преди... човек, от три епизода сме и вече си мислиш да е дракона. Ти приключи епизода, защото си е доза, че те бутнаха. Не съм виновен аз, хора. Да знаете. Но това оцеляване не ми дреме, ако да не се откаже. Да знаете. Просто ще има повече място за нас. И гледам да е еднакво, нали, това, защото ако не е еднакво, става, честно ви признавам, тъпо. Защото изглежда много грозно. Ако, нали, не е хубаво. Но крепостта няма да изключи толкова мъничка. Само малка е, нали, самата широчина на тази крепост, както я наричаш. Да. Изглежда голямо, но не е. После като направя крепостта, ще видиш, че въобще не е голяма. Само така изглежда. Даже. Човек, значи, камъните, които копах един час поне, ги свърших за по-малко от 7 минути. 7 минути строя буклук. 7 минути? Не буклук. Даже идеята не е буклук. По-скоро 7 минути аз се мъча да направя тази невероятна крепост. Защото доста добра идея, само да кажа, е крепостта. Но аз го казах, например, имам предвид, не е буквално, винаги само каквото кажа аз във видео да ми го предложите. Ако искате, вече си използвайте въображението и може нещо не толкова, нали, логично, например, да направим KFC. Въпреки, че обичам Макдоналдс. Добре, сега не обсъждаме KFC и Макдоналдс. Нали? Да, тук нещо има. Тук са две, тук нещо обърка. Тук две, тук са три. Ето така е добре. Прас. Еми да, е така е много по-добре. Нали? Да знаете, че тази крепост ще си я достроя извън кадър само за сега. Да знаете, нали, че я почвам. Ще сложа. И да знаете, тук защо правя празно място. Тук ще има решетки, за да е по-епичен замък. Тук в центъра няма да има. Защото просто така. Сам. Ще се кача на блокчета. Така. Тук това е 4 блокчета. Ей. Къде падна? Добре, говори. Пак ти казах, говори по-силно. Добре, така. Да, а, така. Виждам го. Страхот. Виждам ти тебе. Значи виждам и... Ето ти. Е, какво мислиш? Супер. Са. В тази крепост, честно ме признавам, не знам какво ще складирам. Ти какво мислиш да складираме тук? Ей, разкарай се, на колко живот си? На малко. Още ли си на малко? Човек, ти дюби някоя крава, бе. На колко си? Какво? 6,5. Добре, свърши ми килограма. Аз имам. Колко? И 51. Дай ми ги. Де си? Идвам. О, сега си заобикалял! И къде си?
Супер, благодаря. Хора, ето сега виждате как Дани помага много на крепостта ни. Жалко, за сега крепостта няма да изглежда абсолютно като нищо, а после ще видите колко добре ще започне да изглежда. Нали? Това да се чува. Да. Чакай. Понеже тук са централните две, е тук ще си приготвя да са стълбите. Защо вече всеки ме нарича Зак? Но добре. Да, прав си. И вече стака си заминал. Страхотно. Се остават още 50 и по-малко вече от 50. Сега, мисля, че видеото ще е 15 минутки. А след малко ще заспиме. Тайната стаечка не знам дали да ви покажа. Страх ме, защото просто искам да изненада. Когато аз реша. Колкото повече лайкове дават хората, тогава. При 6 лайка ще ви покажа. Тук се пак до света малко. Аз имам факли. То и аз. Не бе! Да, знам. А не са да се прибираме. Значи, ето това е началото на нашата крепост. Да знаеш. 347 и хора, предлагайте наистина неща, защото искам да направя възможно най-готин свят. Защото този свят ви казах, че съм съгласен на всякакви идеи. Добре, гледай. О, в скелета ме виде мене. Не. Аз не, нямам спринт, брат. Не. Какво? Бебе зомби. Къде? За малко! Да влезе къщи. А сега как ще влязам? Да, ще вляза като нинджа. Не, бе, не чупи по зоците! Ще ги щупа. И сега как ще го убием? Не знам, като нямам храна. Чакай, не имаш лук? Да, ме не работи, аз ще го убия. Ти само отвори вратата. Няма да го пусна вътре. Нека слушам. Хора, сега се забихме. Не бе, какво правиш? Там има нещо бъдеще, които... Чакай, гледай как се прави. И сега е половина, да. Да, казах, че щупи го. Идвам да се бъдете. Чакай, идвам да се бъдете. Съжалявам. Човек казва, като изляза, ти го уби. Феми, ей, това ще пи. Ей, това се... Чакай, колко... Ау! Съжнавам! Аре, бе! Без да исках! Оф! Нямам с такова, нямам пяса. Няма да залягаме и... Не, ще си ми чупих с такова, защото когато да бъдам. Не, да, не съм. Добре, еми да, до тук ще приключим нашия епизод, надявам се да ви е харесал, ако така, спишете лайк бутона и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден, също така може да направите в Instagram, Zack579, може да влезете в нашия клан в Brawl Stars и да се абонирате за 347, това е Върколака, 2084, за Мартин Делевски, за Емо Бадено, за ProBG77 и за Daniex. Благодаря, че гледахте и довиждане!